Лисабон – град на пътешественици. Името на Лисабон е екзотично, както и самия град. Най-западната европейска столица е разположена върху 7 ниски хълма по река Тежу на проток, водещ към Атлантически океан. Териториите на града са заселени още през неолита от иберийци, а неотдавнашни археологически разкопки сочат, че той е сред най-древните селища в света. По-късно идват финикийците, гърците и маврите. Своя най-голям разцвет градът има през 15 век по време на Португалската империя, когато Васко да Гама открива морския път до Индия. Доходоносната търговия с Африка, далечния изток, Индия и Бразилия превръща португалската столица в основен търговски център. Тази ера обаче не продължава дълго. На 1 ноември 1755 година почти целият Лисабон е разрушен от едно от най-катастрофалните земетресения в историята на човечеството, последвано от 3 огромни вълни цунами и пожар, който унищожава незасегнатите от вълните и земетресението райони. Много скоро след това, само за няколко години, градът е издигнат наново от руините на проекта на маркиз Дьо Помбал. В днешно време на всяка крачка се виждат символи от императорското минало. Величествени катедрали, елегантни дворци и грандиозни паметници на крале и маркизи. Днес мястото привличало някога търговци и заселници е истински впечатляваща гледка. Почти постоянно греещото слънце и река Тежу подчертават характерната архитектура и красотата на града по свой уникален начин. Лисабон сияе в отражението си в реката. Обсипан с културни и архитектурни забележителности, Лисабон е един от най-красивите градове в света. Центърът е изпълнен с широки площади, украсени с сгради в стил Art Nouveau, тротуари с мозайка и улични кафенета. На запад е Байро Алто, кварталът с малките заведения, тесни улички и изпълнение на фадо на живо. Атмосферата тук е невероятна. Цял ден неуморно човек може да се скита по стръмните улици, често преминаващи в стълби, да се наслаждава на красивите плочки по стените, на прозорците, окичени с секси и с пъстри цветя, и да слуша звуците на традиционната португалска фадо музика. А най-западно се намира кварталът Белем с кулата Белем, символът на Лисабон, откъдето са тръгвали всички португалски мореплаватели да откриват нови земи и която е пазала входа към Лисабон от към река Тежу. Близо се паметникът на откривателите. Тук се намира и манастира Свети Жером, единствената голяма сграда, оцеляла след унищожителното земетресение. Построен през 15 век в чест на мореплавателя Васко да Гама, днес манастирът е културния символ на Лисабон, класифициран като световно богатство на ЮНЕСКО. На 13 декември 2007 година в сградата на манастира е подписан договорът от Лисабон на Европейския съюз. Най-старият район на португалската столица е Алфама. С живописни и стръмни криволичещи улички. Лисабонската катедрала е едно от многото места за разглеждане тук. Гледки има навсякъде из района, но особено приятни са от стените на крепостта Свети Георги. Преди земетресението през 1755 година тук са живеели благородниците, но след това кварталът е населен от рибари и занаятчии. Има много неща, които се заслужава да се видят и усетят в Лисабон. Красиви и спокойни градски паркове, градини и кафенета, страхотни кулинарни местенца, луксозни хотели, спа и търговски центрове. Паркът на нациите се е превърнал в своеобразен център на забавление, изложби и култура. Там е впечатляващия океанариум, дом за стотици водни обитатели. От парка край река Тежо се вижда статуята на Христос, подобна на по-известната в Рио-де-Жанейро. Асансьорите на Лисабон са също толкова атрактивни, колкото и автентични старинни трамваи. Построени, за да облегчават изкачването на 7-те стръмни хълма, няколко от асансьорите продължават да функционират и до днес. Мостовете 25 април и Васко да Гама, често сравнявани с Златния мост Сан-Франциско в Съединените щати, са друга емблема на португалската столица. Плажовете по крайбрежието в близост до Лисабон, благословени с фин златист пясък и кристално чисти води, са световно известни, а заради атлантическите приливи, любители на водните спортове и сърф от цял свят се стичат към тях. Красиви екзотични морски курорти, в които вили и хотели от началото на 20 век съжителстват с яхтени пристанища и супермодерни голф игрища, привличат милиони туристи всяка година. Считан за един от най-красивите плажове на Европа, Прая да Ардага, в близост до Синтра,
е плаж за влюбените в природата, далеч от влудяващата тълпа, скрит зад високите скали с силни разбиващи се вълни и кристални сини води. А само на около час път от Лисабон, заобиколен от гори, се намира градчето Синтра, добило световна слава със своите приказни дворци и замъци. Най-впечатляващата забележителност тук е замъкът на маврите. Лисабон не може да бъде обиколен, нито почувстван за ден-два. Невероятната смесица от различни архитектурни стилове, хора, култури рисуват пред очите пъстра картина и създават уникална атмосфера, която няма как да се забрави. Това е Лисабон. Градът на пътешествениците.